Не знаем кога минаха цели 3 години, откакто започнахме да организираме едно от най-любимите ни пенливи събития в София – Taste Champagne and Sparkling Wines. Но пък знаем, че с всяко следващо издание е още по-вълнуващо и запомнящо се, а ние ставаме все по-добри в събража или така нареченото обезглавяване на шампанско и пенливо вино. Тази година датата е 31 май и се местим на нова локация Топлоцентрала, отново в района на НДК или по-точно зад Парк Център. Ще ви представим 123 етикета вино в цели 4 категории: зона шампан, зона вина по традиционен метод, зона просеко и всички останали пенливи. Ако си мислите, че сте опитали всичко, ще кажем франчакорта и червено пенливо вино и ще оставим на вас да разберете за какво говорим. Билетът ни, както винаги, е и ваучер за пазаруване от Каса Вино поп-ъп магазина по време на събитието ни. Взимайте билети и приятели и ви чакаме на 31 май в Топлоцентрала от 12 до 8 часа.